в нашата ежедневна практика, когато става въпрос за Тиерин синдром, ние рутинно изследваме бактериалната флора в посока така наречения Clostridium difficile, което се счита и той се смята за един от основните причинители на тези диарийни състояния, особено при имунокомпрометирани пациенти, каквито са онкологично болните, било то на фона или не на химиотерапия, но по-често на фона на химиотерапия, пациенти, които са с възпалителни специфични заболявания на дебелото черво, като улцерохеморагичния колит и болестта на Крон. Така че Clostridium-а се остава едно голямо предизвикателство и той не може да бъде унищожен само със специфично действащ антибиотик. Тук има място и на специфично действащ пробиотик, който има отношение към тази инфекция. Разбира се и към цитомегаловируса и всички други опортунистични инфекции, които могат да съпъстват всяко едно имунокомпрометирано състояние, не само онкологичните, където задължително имаме срив на имунологичния статус, но така също при тези неонкологични състояния, при много други бактериални или следбактериални инфекции, било то лекуване или не с антибиотици. Така че в този смисъл селективният подход е патогномоничен, даже бих казал, на наш език. Веднага ще отговоря да. На българския пазар за щастие има такъв пробиотик. Това е Omnibiotic 10. 10, защото това са 10 щама, които имат пряко отношение към двата токсина на Clostridium difficile. И трябва да кажа, че в нашата практика ние имаме достатъчно добър опит като количество. Става просто на брой изследвани пациенти с Clostridium difficile преди и след провеждане на копротерапия с Omnibiotic 10. Има такъв, това е пробиотика на пазара и ние го използваме в нашата ежедневна практика, както в болнична обстановка, така и в амбулаторен порядък при пациенти, при които сме диагностицирали Clostridium.